Идеята всъщност се роди на форума Идеите, това сме ние, втората му част. То е организиран от Обединени идеи за България, като това е ежегоден форум. Преди 3 години се събрахме в екип Градска среда, дискутираме различни проблеми на не само на София, но като цяло на градовете в България, като този проблем изпъкна сред останалите, именно подлезите, които са в едно доста неприятно състояние. Мръсни, неосветени, миришещи, хората не им е приятно да минават през тях и доста често виждаме даже хора, които пресичат по булевардите, което е изключително опасно. Затова решихме, че ние можем да направим нещо по въпроса. Всъщност тогава бяхме един екип от урбанисти и архитекти, като в последствие екипа ни така претърпя своята еволюция и в момента включва кинорежисьор, ландшафтен архитект, пиар, така че ставаме все по-разнородни и все по-нови интересни идеи се раждат по този начин. Към момента имаме 3 подлеза, като в момента се намираме в музикалния подлез, той е номер 2. Той беше създаден преди 1 година и 1 месец вече. Скоро празнувахме рождения му ден. Всеки подлез има своята тематика. Първия подлез, който направихме, беше на Цареградско шосе и улица Загоре. Това се намира малко след Орлов мост в посока Плиска, като той е с природна тематика, защото води към парка. И ние направихме една галерия с пана от естествени материали, които имаха за цел да бъдат малко по-закачливи, с така природна природа да влезе под земята също, за да направи един по-приятен преход към парка. Сложихме и пейки вътре, така че хората да могат да си почиват, ако навън е горещо, вали или просто искат да поседнат. Следващия подлез, този в който се намираме в момента, музикалния, пък ни вдъхновиха уличните музиканти, които виждахме всеки път, когато влизахме в този подлез. Те ни разказаха много интересни истории, както за самото място, така и за своите собствени лични истории. Така че това нещо изключително много ни вдъхнови да се занимаем и с малко по-музикална тематика. Като третия подлез вече малко променихме локацията, отидохме на Ботевградско шосе и площад Пирдоп. И там решихме да заложим малко на графити тематиката с общия сюжет на пътуване във времето. Смятаме да се занимаваме и с други неща, най-вече може би междублокови пространства и като цяло сме отворени към нови идеи. На нашия сайт podlesn.com имаме една страничка, наречена Кой подлез, но може би скоро ще се прекръсти на кое място, за да може хората сами да предлагат места, които са неприятни и идеи за тяхното обновяване. И съответно, според нашите сили и време, смятаме да ходим последователно по тези идеи. Най-скорошният бъдещ проект е филмовия подлез. Ние обикновено се насочваме към теб, които всички обичат, изкуството, музиката, затова решихме, че и филмите биха обединили всички видове минувачи през подлеза и ще ги накарат да се усмихнат. Отново ще се намираме на Цареградско шосе и улица Тертер. Това е подлеза преди този на полиграфическия комбинат. Там предвиждаме в част от нишите да поставим летвички, на които графити артистите ще изразяват емблематични сцени от европейски филми, американски, български, анимации, анимета. Т.е. тематиката ще е напълно разнообразна. В момента се борим за правата на филмите и избираме съответно кои сцени, чрез анкети и така нататък, хората искат да видят. Също ще включваме различни други тематични филмови инсталации, като Звезди от алеята на славата ще се опитаме да имитираме, Червен килим по пода на пода, за да може всеки да се почувства звезда, дори на 3 метра под земята. Ще го изрисуваме част от стените с интересни герои от филми, така че до края на септември би трябвало да сме готови. Преди 3 години, когато започнахме с тази идея, абсолютно всички бяха скептични и казваха, това на следващия ден вече няма да съществува, включително нашите роднини и близки, което беше доста обезкуражаващо. Но ние не спряхме с нашата инициатива, продължихме напред. Мотивацията ни не успя да падне, въпреки всички тези негативни мисли. И сме изключително изненадани и изключително благодарни на хората, защото те наистина пазят. И не просто това, което сме направили е непокътнато. Да, има понякога някои драсканици, които се случват, но това е абсолютно нормално нещо в навсякъде в градската среда, но то
извън нещата, които ние сме направили, да речем по рампите и така нататък, но не по самите инсталации. И другото нещо, което ни направи много силно впечатление, тук, особено в музикалния подлез, тъй като имаме едни пана с касетки, дискове и така нататък. Има хора, които явно нещо им харесва и си го взимат. Обаче има и други хора, които заменят нещата, които са счупени или взети с нови, което не сме ние. И когато видим нещо такова, за нас е изключително приятно, защото виждаме, че хората наистина припознават това място като свое и си го пазят. На светла инициатива на Софийските студентски съвети, което включва, мисля, че 11 или 12 вече студентски съвета, съвместно с ABLE, което е Асоциацията на българските лидери и предприемачи, и с помощта на Подлезно. Като това, което направихме, първоначално беше едно проучване, подробно проучване на осветеността на студентски град. Като се оказа след преброяването на всяка лампа в квартала, че 48,7% от лампите не работят. Съответно, съвместно трите организации така се обърнахме към общината като за начало. Направихме и една пресконференция с участието на госпожа Фандъкова, с кмета на студентска община и с други замесени така актьори в този процес и започнахме една активна комуникация по този проблем. Като... Резултати има ли? В момента се прави осветлението в парка в студентски град, като има обещанието на кмета на студентска община, че и още няколко улици, които са така приоритетни, най-тъмните, с най-много обаче хора, ще бъдат осветени до края на лятото. Опитваме се по всякакъв начин да привлечем хората насам и да промотираме Подлезите като едно по-алтернативно място за забавление. Затова и в последно време работим точно в тази насока. Записахме в този Подлез преди около месец първата си авторска песен. Тя е автор на друг член на нашия екип Димитър Стафидов. Съответно и част от момчетата от нашата инициатива се включиха, за да изфирят песента и да изпълнят тук. И днес ще има концерт на лятната сцена в Борисовата градина от 18:30, където ще се изпълни на живо авторската песен.